велике кресло. В своята нова столица цар Симеон продължава делото на княз Борис I за изграждане и утвърждаване на християнската култура по българските земи. Новата столица е била замислена като град, който съперничи на Константинопол. Симеон строи Велики Преслав в продължение на 28 години. Изграждането на новата столица се явява един своеобразен връх, който променя и прославя името на България. Велики Преслав е предназначен да събере в себе си най-знатни вълможи и приближени на царя. Той се изгражда успоредно с това и като духовен център и средище на писмеността, където се събират просветители, книжовници и писатели. Не случайно в Преслав се изграждат големи манастирски комплекси, а там кипи усилена дейност. Произвежда се рисувана керамика от бяла глина, преписват се и се превеждат книги. Пишат се и нови трудове. Превръща се в един от центровете на българската духовност и култура. Велики Преслав създава и свой специфичен архитектурен стил. Запазени са и до днес изображения с лозови и брашлянови мотиви, зайци, птици, изображения на грифон, лъвове и други. Съчетание на местни традиции с византийското влияние в архитектурата. Градът бързо се утвърждава и името му се разнася в пределите на тогавашният средновековен свят. Апогеят на културата в град Велики Преслав е засвидетелстван в периода 893-972 година. Градът се превръща в един от най-красивите и величествени градове на Юго-Източна Европа, от които са съхранени значими паметници на близко-преславската култура. Външният град е бил обкръжен от белокаменни стени. Конструкциите на портите, кулите и стените са подобни на тези в Плиска. Вътрешният град също е бил обкръжен със стена, където се намира комплексът на царския чертог. Величествени каменни дворци, като големият дворец и тронната палата с колони, а също богато украсената с мозайки, мрамор и керамични икони, кръгла църква и други. В края на 60-те години на 10 век киевският княз Светослав, подтикнат от византийският император Йоан I Цимски, тръгва на поход към България и успява да завладее североизточната част на страната, включително големите градове Дръстър, днешна Силистра и Преслав. Днес част от великолепието на някогашната столица е съхранено в археологическият музей Велики Преслав. За разкоша на преславските дворци и изтънчения вкус на неговите обитатели напомнят изящните образци на преславската рисувана керамика и мраморни архитектурни детайли. А десетки надписи върху камък и керамика свидетелстват за книжовната и просветна дейност. Съкровищницата на Преславския музей може да се види и изключителното преславско златно съкровище, което неволно ни връща към думите на Йоан Екзарх. Само с вашите собствени очи бихте могли достойно да се удивите на тази красота.